Ако си търсиш чувал за зимата, сега ще ти предложа този модел. Чувала е 100 см, поръчан е за по-голямо детенце от 0 до 3 годинки. От вънкашната страна е изработен от непромокаема материя, която пази детето от студ, от дъжд и от вятър. Самият чувал може да се разделя на две отделни части и по този начин се поддържа още по-лесно, защото може да перете само едната или само другата. От вътрешната страна е с най-любимата ми луксозна кохавлия еленчета. За какво служи кохавлията? Тя държи изключително топло и меко на детенцето, когато е вътре в чувала и задържа топлината. Ела с мен да монтираме чувала на количката!